Здравейте, добре дошли в втория подкаст на 93 причини. С мен е господин Бойчев, който не просто е учител в нашето училище, а е лекоатлет и писател. Първият въпрос към вас е: кои са най-големите предизвикателства, пред които са изправени българските поети? Започваме с поезията. Добре. По принцип поезията трябва да наистина взема важно място и в едно общество. Какви са предизвикателствата? От една страна поезия винаги има и ще има, но в същото време предизвикателството е, че съвременното общество сякаш по-малко чете и пише поезия. Поне моите наблюдения са такива. Други предизвикателства бих определил факта, че една част от българските писатели и поети не могат да, поради финансови и всякакви други причини, не могат да издават стихосбирките си. Имаме свобода на словото, да изрази себе си, но по финансови причини стихосбирките им отлежават някъде. И това е основното. Това са за мен такива едни предизвикателства, с които трябва да се справят те. Други предизвикателства може би е самото общество, което е до голяма степен материално. И в него поезията остава на заден план, т.е. ние отдаваме предимство на това какво ще сложим на трапезата, как ще се облечем, каква кола ще караме и така. Такива материалните неща, докато духовното остава на заден план, а всъщност поезията тя е много чиста, много искрена, разкрива душата на човек и търси път към душата на другия човек. Така че за мен това са основни предизвикателства, които има. Друго предизвикателство е размитата граница между качествената поезия и стихоплетството, защото днес, както тя е свързана с това, което казах преди малко, за дали има възможност да се издава стихосбирки, значи човек, примерно, ако е достатъчно заможен, спокойно може да си издаде всякакви стихотворения и дори да си направи подходяща реклама. Тоест, до някаква степен тук отбелязвам липсата на добра критика, критици, които наистина да определят, да насочат човека към това, кое е хубаво и кое не е. Защото човек трудно разбира, трудно може да прецени наистина кое е стойностно и кое не е в литературата. Трябва да има някакви насоки. Ние това се опитваме в училище да го направим, нали, възпитавайки в децата един интерес към литературата, един вкус към красивото, към изящното. Това са според мен основните предизвикателства. Казват, че днешното време не е време за поезия, но пък от друга страна, ако помислим, нима на един Никола Вапцаров, на един Смирненски, ми било по-лесно, нима тогава времето е било за поезия. Дори аз смятам, че по време на такива трудни периоди, когато е по-трудно на човек, тогава се ражда по-силна и по-истинска поезия. Да, може би тя не е така широко популярна, може да не е широко популярна сред хората, но всъщност отразява недоволството от обществото, от действителността, предлага някакъв алтернативен вариант, спасение, може би, от поезията може да бъде различна. Добре, благодаря ви за изчерпателен отговор. Получил сте немалко награди. Коя ви е най-ценната? Не мога да определя коя награда е най-ценна. Всяка награда е признание. Аз не дава удовлетворение от това, че си постигнал, че някой оценил твоите усилия, това, което си създал, защото аз имам награди в спорта, имам и като учител награди, имам награди и в поезията. Всяка една област, която се изявявам, така общо дето съм бил по някакъв начин отличен.
но аз не ги правя тези неща заради самата награда, а по-скоро за да бъда... Тоест наградата за мен не е някаква цел или самоцел. Да, харесва ми, но и да ги нямаше тези награди, по-скоро за мен е важно как читателят, как ученикът или ще възприемат това, което правя. Как виждате бъдещето на българската поезия в контекста на съвременните социални и културни промени? Аз казах, че поезия винаги ще има. Тя е различна. Като има различни стилове в поезията, различни направления, в един период едни взимат връх, други. Не мога да кажа точно как ще се развива самата поезия, защото поезията това е вътрешно усещане на всеки един поет. Тоест аз, примерно, своя гледна точка, ако кажа, не пиша по поръчка, никога не съм писал по поръчка, освен някакви шеговити стихотворения, които са така за играта, за компанията. И по принцип, иначе, когато пиша сериозна поезия, създавам само това, което чувствам в себе си и винаги поводен от чувства, от емоции, от вдъхновение. Тоест, всеки поет носи поезията вътре в себе си. Сега друг въпрос е, че по принцип не винаги това, в смисъл, човек трябва да обработи това, което е в него. Формата, съдържанието да бъде излято в някаква форма, да се работи в самата форма на стиха. Не мога да кажа какви ще бъдат, каква трябва да бъде. За мен поезията трябва да бъде, да отразява, да бъде социално, задължително. Тоест да отразява времето, в което живеем. Лично за мен поезията трябва да бъде бунтарска до някаква степен, защото ако ние се съгласяваме всичко това, което е около нас, то тогава няма смисъл да мечтаем, няма смисъл да гледаме в бъдещето. Да, вие не смятате ли, че се наблюдава може би едно обесценяване на поезията, тъй като социалните и културните промени, в които такът в момента, хората забравят как да обичат, забравят как да се изразяват до някаква степен, не говоря масата на подрастващите? Да, аз казах за това нещо, че наистина днес времето поезията някакси отстъпва на заден план. Преди поетите са били едни от най-тачените хора в обществото. Един Яворов, нали, по негово време, Вазов, Патриарха. Когато България преживя националната катастрофа, не знам дали знаете този факт, но цялото и народа се чуди какво се случва, нали, той е изтерзан от това, което се е случило в България. Да. Те се събират пред дома на Вазов. Искат отговор от него на какво да правят по-нататък, какво ще се случи с българската нация. Нямат политиците. И зад къщата на Вазов там е било нещо, някаква такава пак свързана с правителството. Здание и появява се един политик, който се почва да ръкомаха и хората му обръщат гръб. Тоест тогава някакси поетът Вазов, творецът Вазов, от него народа иска отговор на въпрос, от Патриарха. Да. Днес сякаш наистина поетите са до някаква степен, може би, дори съзнателно оттикнати на заден план. Дава се предимство на по-елементарното. Смятам, че ще има българската поезия, има талантливи млади хора, въпреки всичко. Въпреки това, че масата, примерно, да кажем, слуша такива различни речитативи или, примерно, така скълъпени стихотворения под формата на чалга песни, нали, с това се изчерпва нейното възприятие за света, но има и млади хора, които създават талантлива поезия. Аз лично се радвам, примерно, като работата ми като учител, много често ми среща с такива. Някои от тях продължават да пишат, други само за момента, но дори да се докосне за малко до тази поезия, до поезията е важно, е интересно. И смятам, че има бъдеще поезията, защото винаги ще има млади хора, за които това ще бъде начин на изразяване, които ще се опитат да променят света към по-добро, към по-красиво. Поне за мен това е поезията. Опит да се промени света, да стане по-възвишен, по-красив, по-добър. Истински. По-истински. Да. По-истински.
Малко ще сме на темата, тъй като сте участвали в немалко международни конкурси и фестивали. Какво е вашето впечатление? Наблюденията ми са, че и в другите страни днес в нашето общество го има този проблем, но има талантливи поети. Аз съм общувал с различни държави, с всеки хора от... Тоест, винаги има талантлива поезия навсякъде в света. Това е, което обединява, нали, поетите, поетичния език. И точно този стремеж към, както казахте, към по-истински свят, по-съвършен, по-красив, по-възвишен дори. Да. Обогатяват ли по някакъв начин вашето творчество? Помагат ли ви тези разговори с други творци? Да, всеки човек е една отворена книга, независимо дали е творец или не. Всяко едно общуване с човек обогатява по някакъв начин, а когато общуваш с човек, който е с твоите интереси, с твоите виждания, това те безспорно те обогатява още повече и си даваш отговор на някои въпроси, на които не можеш иначе да си отговориш. Кои български и чуждестранни автори са оказали най-голямо влияние върху вас като поет? Трудно ми е да кажа, трудно ми е да определя кои автори. Аз обичам по принцип българската литература, следя я. Да, безспорно класиците, с които аз още от училище започнах да пиша като ученик, в началото продължавайки, разбира се, постепенно създавайки собствен стил. Кои автори? Класиците задължително, освен това, въобще цялата българска поезия не мога да определя. Всеки автор е интересен по-своему, всеки автор е различен и ме обогатява по някакъв начин. Какви съвети бихте дали на младите поети и писатели, които искат да развият своя стил и своя глас? Да бъдат себе си. Според мен най-верният съвет. Да бъдат себе си, поетът винаги трябва да бъде себе си. Да не прави компромиси със съвестта си, да не прави компромиси със своите виждания и със своите разбирания и да изразява това, което чувства. Искрено. Иначе се получава, както казах, стихоплестване. Да, естествено, човек, както казах, се оформя постепенно, чисто от гледна точка на формата, на стиха. Може там човек да работи върху това, но най-вече за мен да бъдеш искрен с читателите, с слушателите. Това е основното. И най-вече със себе си. И най-вече със себе си. Да. Това е задължително условие. Задължително условие е да бъдеш искрен със себе си и да не правиш компромиси. Извън задължителната учебна програма, какво още стремите да дадете на учениците си като поет? Значи аз винаги съм искал да дам максимално повече. Въпросът е, че учебната програма последните години е доста урязана. Значи не може аз, когато съм учил в училище, си спомням, че учих целия Ботев, целия Вапцаров. Ето, понеже ми казахте за имена преди малко, Ботев, Вапцаров, те така ми харесват като бунтари. Да. Като бунтари не просто само като поети, но и като позиция в живота. Днес се изучават двете стихотворения. Невъзможно е да създадеш представа за един поет в основа на едно негово стихотворение. Ти трябва да успееш да го обхванеш целия. Да, естествено, че учениците няма да станат, може би, литератори, 90% от тях, но да не познаваш българската литература, за мен е кощунствено. Оттам вече започва интересът към други жанрове и към други популярни днес. Да, тъй като много повече се набиват. Повече се набиват, точно така, да. Докато има прекрасни поети, нали, които може да откриеш. И то някои от тях са позабравени. Например, никой не знае Георги Джагаров, примерно, днес. Дамян Дамянов. Който дори го няма. Няма го, да. Петя Добаров с едно стихотворение.
А тя има прекрасни стихотворения, които така моите биха могли да възприемат по-лесно, защото тя е тяхна възраст. Да. Дамян Дамянов казахте, Евтимов Тимов, Владимир Голев. Това са имена, които абсолютно нищо не говорят. Дори един Георги Константинов, чието песни, примерно, се звучат от време на време, той също младите хора не го познават. Да. От тези, поетите, които от това силно поколение, които са все още живи и са сред нас, но младите хора не ги знаят. Не знаят тази поезия. Те знаят две стихотворения, които се дават в училище и там и в училище се изисква от тях по определен начин да ги интерпретират и това е. Да, нямат тази свобода да го възприемат. Да го възприемат. Начин. И се налагат някакви... сега, аз както казах, всеки има право да бъде... В смисъл, човек трябва сам да си открие това, което му харесва, но съм против това налагане на определени автори за сметка на други. Българската литература се получила такова разделение, за съжаление. По политическа, по всякаква такава линия, нали, едната част от поетите обвинява другите, че са стари, че другите не ги приемат пък новите и така се получава един конфликт, който не би трябвало да е така. Литературата трябва да е обща и всеки човек да открие своя творец, който му хареса. Да. Аз за това съм много благодарна на моята майка, че наистина ми показва този свят на литературата, тъй като в училище това, което се учи на мен лично не ми е достатъчно. Не задоволява душата ми по начина, по който искам да я задоволява. И точно тези автори, които аз не мога да резонирам с тях. Оценявам ги, разбира се, но наистина не мога да резонирам с тях на такова по-дълбоко ниво. И за мен наистина е важно в училище да ни показват наистина много различни и цветни автори, не просто по едно тяхно произведение, разбира се, тъй като това е като сякаш да можеш да опознаеш човек само с един кратък разговор. Също е с поетите. Точно така. Точно така. Трябва да се търсят различни автори, многообразието на българската литература и да не се забравят класиците всъщност, защото ние наблюдаваме едно такова отричане едва ли на класиците. Да. Поради някакви политически съображения и други не може, литературата не може да бъде свързвана с политика. Това, че всеки човек има право на собствени разбирания. Това, че един бил такъв, друг бил онакъв, заемал такава позиция, друг заемал това е извън такова. Не случайно говорим за лирически герой, а не за авторът. Авторът си е ударен, той е написал произведението и внушава нещо. Вече ти ще го приемеш или не, това е въпрос на твой избор. Но ти не можеш да отречеш майсторството на някой само защото той защитава някаква определена кауза. Да. Със своите виждания. Нямаме това право. За съжаление, както и всичко в тази страна, в нашата страна, извинявам се, в нашата страна е политизирано, разделено, има го и в литературата. По принцип, ето ние в училище, това е хубаво, че в нашето училище имахме и продължаваме да имаме през годините литературен клуб, където така някой прави първите си стъпки в поезията. Надявам се това да продължи за бъдеще и тези, които им е интересно да творят, да публикуват, да създават. Няма нищо по-голямо това да създаваш нещо, да твориш. Това е алтернативата на войните, на тези негативи в нашия живот, което е изкуството всъщност. Това ни прави по-добри и това е нашия шанс за бъдещето. Да. Тъй като споменахте литературния клуб, ако някой от нашите зрители иска да се запише при вас, ли да дойде? Да, нека да дойде, ще направим сбирки, ще ги правим всяка седмица. Тази година още не сме почнали, но сега другата седмица мисля да започнем. Има желаящи, както всяка година. Създават се не лоши творби, талантливи. Разбира се, аз пак казвам, че когато човек пише, трябва да му се даде до някаква степен творческа свобода. Не може да му кажеш как да пише точно. Защото иначе го вкараш някакъв кълъп. Там може да го насочиш, примерно тук е по-добре, ако го кажеш по един начин или по друг начин. И не е интересно, ще ви кажа, когато издадох първата стихосбирка, мой редактор беше Лъчезар Еленков, който
поет, който предполагам, че никой от нашите слушатели може би не е чувал или един са чували, да. Той ми стана редактор на първата стихосбирка и аз му я нося и се виждаме в едно кафене, там беше като колелото на трамвая. И след една седмица се виждаме отново, за да му си каже мнението. И той имаше там забележки по някои стихотворенията и така нататък. И аз погледнах, прегледах. Може би една четвърт от тях съгласих, с останалите не се съгласих и върнах и дадох книгата за печатане и списал той пак да я види. Излезе книгата, мина известно време и той дойде при мен и каза: нанесох ти много поправки и се радвам, че ти не ги прие. Това значи, че ти ще станеш поет. Така че, да, всъщност идеята е човек наистина трябва да отстоява себе си, дори в поезията. А най-вече, може би, в поезията. Най-вече в поезията. Да. Но и въобще в живота. Аз смятам, че човек трябва да отстоява себе си, своите принципи и възгледи, и в това се изразява нашата свобода на мнение, свобода на изразяване. Често ние сами или някой ни цензурира, или някой ни налага някакво ограничение, а някой пъти ние сами си налагаме тези ограничения. Много често, да. Реално пак съобразяваме с рамките, поставени от обществото. И реално пак един вид сами на себе си го правим. Точно така, да. Поет си е призвание, то си идва отвътре. Да, стиховете никога не. Би трябвало да идват отвътре. То е вътрешно състояние. Нещо, което казва, че това ти е дар от свише, от Бога, когато пишеш истинска поезия. Ви благодаря за този искрен и чист разговор. И аз благодаря за тази възможност и може би пишете. Тези, които пишат, правете го. Есенин казва: нито ден без рече, нито ден без стих.